Бързо, бързо, бързо! Мърда, мърда, е тук, е голямо е. Днес ще спасяваме риби в пресъхналите езера от Южен парк. Заради голямата жега езерата са напълно пресъхнали и рибите умират. Никой не предприема нищо, нито Столична община, нито нищо, и ние с децата от Южен парк, децата вече са по-високи от мене, ще предприемем действия и ще се опитаме да спасим максимално много видове риба. Вие какво сте хванали тука? Черноперки, каракули, два шарана и... И щука видях? Да, и една щука имаше. Да. Ти спуснахме един амур, доста голям. Големия амур, митичния амур, значи сте го видяли. Добре, айде дайте, влизаме в тиньоча. Е, да, поне фанете малките. Аз съм за големите, батко. Скърши се. Да, давай ги. Пребройте колко вида риби ще успеем да хванем. Хвана ли бе? Да. Я? Е, слънчак, екст. Я, какво хвана? С голямата мрежа. Да, екст, тревосинци по него. Кубинки. Кубинки. Натупахме ги, викам. Майко, е бати гнилоча, брат. Имаме един слънчак, някаква каракутка. Имаме слънчак, кубинки и каракули. Да, вие имаме по-ценните видове, дали ще успеем да спасим. Има ли още кепове? Да. Аз сега ще пробвам да видя, е тук. Ей, викайте, ако хванете нещо, аз ще ида да видя там дали няма някъде вода, брат. Има риби. Тука, нали? Да. В тинят. Е, така да, човек, ама. Не, тука е много гадна тинята, брат. Не, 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 няма нищо тук. Сега ще проверя на там, ама... Не, няма, брат, е там, е там е само, ако има нещо, ще е там при вас, тук е аут. Тук е много, много обрасло. Щупи ли се? Чупиме кеповете в тая тиня, защото буквално няма вода. Вижте какво е тук. Няма никъде вода. А, е, там има някаква вода. И тук има някакви... Оп! Не, тук е гъста тиня, тук едва ли би... Едва ли би имало нещо. Да, е, тук има някаква тиня. Е, тук е по-редка тинята, човек. Не. Тук, вижте ги, има хиляди... Хиляди бебенца, които стоят просто в... Стоят отгоре. Тие трябва с дребен кеп. Тия кепове се чупат. Да, това са хиляди рибки малки. Просто последните... Ето. Последните останали рибета. Ужас. Гьола си умира. Отдолу нищо не усещам като риби. Това го помислих, аз го настъпих и то се мръдна. Помислих го за голяма риба. Страшна мизерия. Успяхте ли да хванете нещо голямо? А? Оттам има много бебета в една малка локва. Ебе, то линове, шарани. Пламен от тръбич макнаква. А нещо мърда ли тук? Не. А? Освен тия отгоре, нищо друго. И... Те се набили в шаварите, а се скрият и там са се останали, като са надълбок. Тук освен жаби, брат, друго не има. Кубинки и от... А, кажи честно, щипок ли, бе? Да, я дай. Ама умрял? Не, жив е. Изчезващите видове. Е, това... Ей, абе, тя тинята е ледена, бе, брат. Да, бе, ти... Хора, елате да ви покажем, е. Оп, ей, той избяга. Хванахме щипок. Това е в червената книга. Не знаех, че има тук такива риби. Ето. Щипок. Това се води в червената книга. Да се надяваме, че ще има още такива попадения като тези редките видове. Ето, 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 ето. Я го гепи го, гепи го това. Каракуда. Каракуда. Да, бе, ние сега ще ги раздвижиме, бе, човек. Не ги раздвижили, бе. Тук са. А, те са няколко, бе. Ей, щипок имаш. Ей, и щипока ли? Оп, ето я, ето я, ето я, хвана, хвана. Къде? Къде, бе? Къде е, бе? Е, пред тебе в тинята, отгоре на тинята. Е, това е хубава, бе. Те се дигя. Трофи, трофи. Добре, почнаха едрите. Има надежда. Разкалваха се, деца вик. Е, бати, големия щипок. Кажи, бе. Да. Трофи, щипок ли, бе? Я, гледа, не избег. Да.
Чакай да не избяга, аз такъв не съм виждал, бе, брат. Ба! Това е бебе штука, бе. Това е като чай, че те, че те будат. Ма знаеш къв, бе, е бати топана, брат. Това ще издене, ако е пастурва, бе. Си е трофи. Чай да го върна. И това е от едно време от магазините продаха. А? Чакай да го измия, е тука, ела, го виж. Его е. Видиш и го. Я, още една ли? Пак по-голяма е тука, беше в тревата. Дет сме я забрали. Ей, тази си е най-голямата риба, която сме хванали до момента. Тази си е едно е ползвана за стръв, брат. И нещо е яло. Да. Не бе, това голямото само лъжат и са само жаби, брат. Е, тука и се мушна нещо, ама... А интересно къде са, виж, че няма умрели риби. Да, е тук, е тук. Я е тук с дребния, виж къде гребни. Не, фана жаба, брат. Фани поне редките видове да спасиме. Оп, трофи кубинка. Тук, бързо. Не бе, отдолу гребваш. Това не може да се скъса. Я виж дали е тук. Ето, мърда. Мърда, е тук, е голямо е. До мен ми е за този кеп, че не е мой, да знам. Мой. Ти за това ли гребеш като... Я го изкарайте това и вижте дали е тук. Я го изсипи. Това беше голема риба, човек, и беше риба. Не беше жаба. То кой знае вече къде е? Е, не, аз съм го гребнал. Там ли е? Ей! Нищо, пак е голем бонус, спасихме костенурка, още един вид. Я, къде е? Я? Оу, найс, бе, аз видях, че нещо мърда. Педарк. А тая мая е от тия червенобузите. Червенобуза. Да, тая е инвазивен вид. Тая мога да пуснем в... аквариума. В аквариума, в магазина. Чай да измием. Не бе, това е било. Ма не бе, защото аз гледам, че е нещо голямо. А къде са големите риби, бе? Не знам, човек. Нямам обяснение. Освен ако са навътре, какво по курите? Хем е мазно, брат. Не, така отгоре не е, то отдолу. Долу е пълно с някакви пръски. Не мога да се за... А, замери се на мърш. А, е, тука избяга нещо голямо. Виеш ли? Да, тука вече смърди яко на мърша вече. Е, не, смърди на мърша, защото извадих папурите, братле. Да. Опа, тука пак брат на нещо. Жаба. Жаба ли? Ай, каракуда. Къде? Я? Не бе, то беше жаба, ама и каракуда панаха. Ей, избега. Я, гребни под неговия кет. Е, та беше хубава. Та май беше най-голямата. Хубава беше. Ти си добър, защото с това мога да прецеждаш големи са дубките. А, ето какво намерих, пувка. Скоро риболов няма да има. На дедо Райчо пувката от 70 години. Те ще са е тук, е тук. Въпросът е да мога да ги подплашиме да излезат в кишата. Какво бе? Ще ти по-голям, чакай. Я, сложи. Давай. Под него пада, ти кът виж, ще ти по-го викни него. Това беше като поя. Его шампиона, брат. Каракуда педарка. Къде е панала? Абе, раздвижили сме ги, е тук, ако гребеме ще излезе нещо, ама тъпото е, че няма нищо голямо. Много е гъста тинят. Е, гледай какво имам. Детска обувка. Топка, намерих си воблер. Намерих воблер. Воблер, кец и топка. Абе, те и тия лилии ще умрат, бе, брат. Ей, змия! Змия! Бобка, за тебе го правя, брат! Ей!
Ей, че гни лоч! Ей, дайте кепа! Чакай, чакай, идвам, идвам! Стой ги, пихя, бегайте! Бегайте, пичове, който го е страх от змии, че носа анаконда! Значи имаме змия, костенурки... Ей! А? Вие си помислите, че е голема риба ли? Да. Ето. Ей, Слънчакис, екстра. Я, къде? Тук и тиганеца голяма. Жаба ли е? Да. Ма, как му се е наострих да фаща ми. Имам огромна жаба. Фърлей, щупен ли е? Да. Не имай жаба, е само тук. Много афив, викаш. Ей, е, тука има много. Е, Тритония и малко, кога е било чисто. Напреда, ама къде са бабушките, бе, братле? Е, браво. Щипок голям, чакай. Я, сложи. Давайте. Под него пада. Ти като видиш, щипок го викни него. Това беше като твоя. Ево шампиона, брат. Каракуда педарка. Ще избиете. Чакай, тук е, тук е. Я. И какво няма да е тука? Три не, кепа, ако не сте го фанали, голямо ли беше? Ей, змията избяга! Ау, че гаден змийчок! Фаналия? Ето я! Трофи! Не знам да я нахраниш, ама ако ни ковне този змийчок... Близай вътре! Ако искаш да бъдеш спасен. Синята ще... Ама пресъхнало ли е напред? Пресъхнало е. Викаш, заслужава си да се пробва. Не бе, шо има малки. Ама не мирише на мърша, бе, човек. Там мирише на мърша. А тука всичките са живи, тука ако се пуснат вода, деца вика, ако докарат 5 водоноски, брат, или 10, ще живне езерото, не е ли? Каракуда ли фана? Е, браво, бе. Ма значи има, бе, значи къде са едрите? Шом тия има, тука трябва да има и нещо едро. Браво, бе, гледай, човек, той направо ги смаза. Каракуди, това е един от ценните видове, които успяваме да заловим. Ценни. Ей, щипот. С него го пуснахме да влиза да лови, той е хвана на шараните. Ма него му върви най-много, аз не имам така трофи каракуда, само той ги тупа. Въпросът е, къде са шаранчета? Фаните го, фаните. Ще се избиете. Чари тук е, тук. Я. Е, какво няма да е тука? Три не, кепа, не, ако не сте го фанали, голямо ли беше? Е, тук още една. Вижте големите как излизат и се фащат с ръце, човек. Виж, те излизат отгоре, като ги разбучихме. Те почват да излизат отгоре, като ги натисне. Реално, ако има нещо голямо, или ти викаш Ивак, то се забива в папура и се стои там. Отиваме да търсиме риби в едно друго езеро. За съжаление, там вече смърди на мърша. И явно няма нищо живо, но все пак ще проверим и след това ще се върнем тук. Да видим за нещо дали не е излезло по-голямо, като размътихме тинята. Тук си стана всичко вода. Виж, че си стана като гьолче. Може би след дъжд ще излезат и големите, които ти казваш, че се крият линове. Куда? Ей, тая по-едричка. Абе, ще излезе някой шаран, бе. Ето, хванахме още една костенурка. Тък му се зарадвахме, че е нещо голямо, шаранче или нещо, а то се оказа костенурка кило. Тък му си помислихме, че най-накрая ще хванеме шаран или нещо ценно и излезе е тоя добиток. Често, къде го намери това, бе? А? Къде го намери това, бе, човек? Изпаднал му на някой от чантичка. Стига, бе, това най... Това е лайф таргет ли? Това е лайф таргет, бе. Ма кога го намери? Сега. Сметни, два воблера намерих, аз намерих някакво пробито изгнило ЦЦ, ти си намери чисто нов лайф таргет. А гледай какъв метален повод са ползвали, бе. Това му ще му убие играта. Е, а ти късметлият. Значи, хвана най-много риби, намери си чисто нов воблер с хубав метален повод. Дайте, момчета, ги пускаме тук. Някаква малка сврака. Абе, сега се оправих на лети. Е, малка, ама би трябвало да мога да лети. Фанали сме може би над 200 риби. Его и щипока, хиляди малки. А повече са от 200 риби, човек. Гледай какво става.
имаше езерни гупи. Ето ги каракутките. Слънчевки, още слънчевки, още каракутки и останаха топ изпълненията ни. Голямата, ето гледайте колко каракуди и трофищи под става. Къде е змията? Змията е избягала някъде. Щипока обаче си е трофи. Имахше още 2-3 такива от тия големите. Стават и по-големи, ама вижте, вече са починали да фащат червенка от недостиг на кислород. Тък му навреме сме ги спасили тия. Тоест вие ги фащате от другата страна? Да. Ай, сега отиваме на Патешкото. Това е едно от най-тайните езера в парка, което не се вижда. Да, е поред на номерата, никой не падна за сега. Ма аз не виждам къде има риби тука, бе, брат. А? Е, той тука има змии, ти какво си мислиш? Умрява, да. Я? Умрява, да. Това на мен е двигател на кола, ли? Не, не, не ми трябва. Аз искам да ида оттам да видя. Хорхе, внимавай, брат. Не ги слушай тези. Значи хванах жаба с компакт диск. Батко, тука не дей да влияш, братле. Не, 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 тука няма нищо, пичове. Само дребни риби са. А тука имало голям сом, а? Извадихте ли го? Добре, ще ми ядеш снимка и клип на 6 кг сом от тук. Е, с тая котва се чистят папури, пичове. Меташ, възваш едно въже и дърпаш. И с нея се чистят водорасли. Хорхе, нищо не направихме с тебе. Нямаме късмет тука, а тука, щом измиите са умрели, не е на добре. Само буклучаци. Фото успяхме, спасихме, ако тръгнат да пресъхват другите езера, ще дойдем пак. Искрено се надявам управата на парка или някой да направи нещо и да се вкара по някакъв начин вода в осморката. Било то с водоноски или по някакъв друг начин от реката да се източи и да се вкара там, защото ще умрат адски много видове риба, като щипоци. Има и още десетки видове риба вътре в папурите, защото езерото все още не мирише на мърш. За разлика от тук, където е умряло всичко. Да се надяваме, че управата ще се самосезира и ще успее да спаси езерото. Както виждате, на тия езера много деца ловят риба и се учат да ловят риби. Дано да успеем да ги спасим и да ги запазим, защото от колко каза, от 16 вече са останали 4-5 с вода. Скоро ще изгубим и тях. Ай!